Здравейте хора, вие сте пак с още нов видео на Стефани Вължика. Днеска ще играме Counter-Strike 2. Да, Counter-Strike 2. И дано ви хареса видеото. Нека почваме само да зареди. И да... Вече зареди. Добре, добре. Я не знам. Добре, изчакайте само да се намаля. Чакайте само къде е това за камерата. Добре, ешко... Няма значение. Просто цъкам. Не знам от кое ще бъде Counters. Ще бъде от Terrorists. Я не знам какво. Да, ще бъде мисля, че от Terrorists. О, аз съм цъкнал дефюза. Добре, нека направим малко PvP. Добре, това просто не мога да послуша мъж. Ще е това. Нека му убият. Ходим. Добре, супер. Така, така. На АВП. Супер, един кил. Опитвам да напаждам. Пацана? Да. Изкупих ли сега вътре? Там ли е? Ще трябва да гледам по-напред, защото нямам пари за АВП. Да. Аз нямам добър пистолет. Добре, нека ви... Че малко АВП-то мисля, че беше не толкова. Затова за човек. Това също на дивизия. Явно съм се объркал. Добре, що не се обръща? Не. Нещо леко взема това. Екско. От тези тия флашбанкове. Окей, хедшот, супер. Не. Хайде, гъмни. Ja, ja, grana w Katyniu.
Добре. Какво аз? Добре, аз се отпуши. Значи останали са още двама човека. Ние сме трима. Окей, супер, супер, супер. Това. О, супер, пак съм с уровето ми. Сега чекам тук, както преди малко. Днес. В тези къде дойдат. Чакай се почекам. Нормално. Нека ги завладем. Ти сериозно ли? Супер, пак. А тук играят Богов? Поне 100 спомнят вече. А, перфекто. Майко мило. Не го видях. Не, човек. Добре, нещо много голям това. Кой си от нашия отбор? Добре, пак победихме. Губих си оръжието. РВП. Обичам да игра с МП. Най-доброто. Това е. Видеокото. Това. Добре, тук ще играте, нека поне да забие. Ай, супер. Добре. Сега, до което побеждаване и лесно. Малко това му плаши. Молотов. Абе, ти си бомбата отбех. Не, да. Никой не. Не. Офи, той има снайпер.
Супер кара. Кой е победи? Кой има бомбата сега? То път не знам, че ще победи. Но това не съм аз. Това не игра аз. Това играе лошите. Окей, супер, супер. Добре, дай, може да го биеш. Кой? Кой? Дай. Ви. Нищо, не го има. Ай, супер. Това не го. Заради да. То си има. Гранит. Али. Да, ще спечели. Това беше тест видео, да знаете, затова е толкова кратко. Само 4 победи. Behind. Guys, behind. Да. Оле, найде. Ай, ще го кикнем. Луш. Не. Е. Добре. Това е добре ли? Не. Нали, за края на видеото да вземем тези. Не чак толкова за това оръжие. Тези го. 7 калибър. Мога да литам? Не. Упоменем АВП, ама не ми трябва. За сега, нали свършва видеото. Просто го дам. Заради... Добре, това е бързо да вземеш. Спът се скрива. Майко. О, супер. Готов, чик. О, ес. Не. Добре. Сега. Ето тук, да. Браво. Добре, супер. Как ще умра? Окей. Кратко видео, както обещах. Сега затварям. Кой ви живото? Другото видео го изследите и харесате видеото, ако ви